любители на YouTube, аз съм Шалакия. Този клип е втория ми в BDPP. Аз първия такова го махнах, защото сме на нов World. Ето, това е новия спаун. Много е готин. Ето. Тук така е направено и след тази линия. Тук е PvP. Ето World е сменен. Много по-добре, че е сменен. Фък! Спаун, много по-добре, че е сменен World. Така, спаун. Не искам да умирам. Че сега си набавих айтеми. Спаун. И доста хубаво е, че смених World. Може да влизате, да се развивате. Ще има IP в описание. Варпове, да видим. О, фък. Има само Warp Shop за сега. Но след около известно време ще направите нови варпове. Ето тук Warp Shop, доста са го променили. Един диамант за 50 кинта. Ще си продам моите диаманти, те не ми трябват. Ето, набавихме се малко пари. Трябва Sugar Gain 4 за 5. Melon 4 за 50. И тук останалите айтеми. Това е само Golden Apple. Супер Golden Apple няма да има, мисля. Тук бутала. Така да разгледаме айтемите на шопа. Ето, тук цяло това са айтемите, мисля. Ще е това за какво? Това е пътя за спаун. Ето тук айтеми. Ето. Като цяло доста е готин сервера. Може да влизате, се забавлявате. И хора, това снимате този клип. Както казах, влизайте, забавлявайте се, харесайте клипа, абонирайте се и чао!